очаквате от матча с Румъния и тази отпадане вече ще повлияе по някакъв начин на настроението на играта и въобще каква обстановката в отбора към момента? Да почнем отзад напред. Обстановката в отбора след загуба няма как да е приятна. Нито на момчетата, нито на който да било и на треньори, на ръководители. Никой не е приятно, че си загубил, въпреки че си загубил от силен отбор. Матча с Румъния е, така да се каже, директна битка за второто място. Убеден съм, че нашите футболисти имат така нужното желание и възможности да победят отбора на Румъния и да се затвърдим на втората позиция. Каква е ситуацията с двамата играчи, които бяха отстранени от отбора? Има ли шанс да бъдат реабилитирани? Тази тема е приключена и решението е взето. Тренирана вратарите е кондиционен, да ли? Им са води.